Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. В този епизод ще се спра на една актуална все още тема, именно продажбата на контролния пакет от акции в Формула 1 от CVC Capital към Liberty Media, като Радостин Георгиев пита как всичко това ще се отрази върху гледаемостта на спорта, популярността му. Заедно с това, двама от пилотите, които бяха в центъра на вниманието през последните 10 години, Дженсън Бътън и Фелипе Маса, практически обявиха, че ще напуснат спорта. Какво да очакваме, какво да се промени? Значи, в последния брой на списанието сме направили подробен анализ на това. Първо, каква част от акциите преминават от едни ръце в други. До каква степен в крайна сметка контрола излиза от ръцете на Бърни Еклстън, защото той при всички случаи остава част от хората, които ще формират политиката във Формула 1. Лично аз не очаквам в някаква много близка перспектива нещата веднага да се променят. По принцип обаче, в малко по-далечен план, американците са хора, които разбират по прекрасен начин как се прави бизнес в спорта. И съм сигурен, че промени ще има. Състезанията вероятно ще бъдат по-интересни от гледна точка на представяне и от гледна точка на изравняване на силите. Битката обаче тепърва започва за това как да се разпределят средствата в спорта, защото договорите в момента тъй или иначе са подписани. Няма как с лекота да бъдат разсрогнати всички споразумения, които има между ФОМ от една страна и всеки един от отборите. За всички тези промени ще се изисква време. Още на Монца, докато бяхме, започнаха срещите обаче между хора като Цетче и Маркьоне, които говориха за това как евентуално производителите на двигатели, производителите на автомобили, които тъй или иначе са свързани с Формула 1 през последните години, инвестираха милиони, а пряко те не получават нищо от тези милиард и половина, които всяка година Формула 1 генерира като приходи. Така че и това ще се промени. Със сигурност нещата ще изглеждат много по-различно в интернет пространството. С огромна степен може да се каже, на вероятност може да се каже, че ще има много по-отворен достъп на хората, които обсъждат конкретна тема в интернет до конкретните събития. Няма да бъдат свалени, примерно, клипчета, които е заснел един или друг зрител за конкретен инцидент или обсъжданията им в интернет да бъдат вкарвани единствено и само на едно единствено място. Ще има промени, да видим кога, колко големи ще бъдат те, но в най-близък план, аз си мисля поне до края на годината, първо, че Бърни със сигурност ще остане част от управлението на спорта, ще продължи да бъде човека, който ръководи нещата. Да, в много голяма степен това ще бъде направено и докато успеят новите собственици на контролния пакет, пак казвам, не на цялата Формула 1, защото на голяма част от акционерите в нея запазват своите дялове, намерят всички пътища, по които да започнат да променят нещата. Намерят и механизмите, по които всичко се случва в момента. Факта, че най-малка част от тях са свързани с много голям медиен бизнес, само може да доведе до това, че опит, който имат в една или друга сфера, да бъде пренесен във формулата. Надеждата действително е, че ще има много промени и те ще бъдат положителни, но пак казвам, може би не в съвсем близък план. Постепенно нещата ще започнат да се променят. Може би чак след 2020 година, когато правилата отново драматично ще се променят, ще бъдат променени вече и връзките между отборите, между производителите, начин на разпределение на средствата ще се върви към нещо по-близко до американския спорт, до това как един или друг екип взима превес в конкретното състезание. Сега има и опасности, разбира се, говори се за това, че формулата би могла да се превърне в нещо като състезанията по кетч, където всичко е дирижирано. Да се надяваме, че няма да се стигне до там. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.